Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от залата на Първа езикова гимназия в Морската ни столица, от което ще ви предадем най-интересната среща на 16-тия кръг в републиканската ни хандбална група между отборите на Спартак Варна и Чардафон Габрово. В момента излизат съседателите на гостуващия тим, които днес ще бъдат в червено-зелен екип. На вратата с номер 1 Слав Колев. Полеби играчи с 3 Георги Николов, 5 играещия треньор Христо Йорданов, 6 Мирослав Денчев, 9 Цветени Христов, 14 Пламен Петков, 15 Марио Янчев, 23 Даниел Грозданов. На скамейката ще видим още Пламен Дедев, Мирослав Денчев, казахме с номер 6, и 33 Николай Цветков. Играещият треньор Христо Йорданов този път е сменил любимия си номер 8, сега с номер 5. Ето и домакините от Спартак Варна, които днес ще бъдат в синьо, сменят белия екип. На вратата с номер 12 титулярен вратар Ерсин Хюсеин. Пред него Йордан Попов с номер 3, 5 Димитър Николов, 6 т.е. Димитър Николов, 10 Георги Стоянов, 11 Димитър Стоянов, 14 Владимир Няголов и 27 Живко Димов, старши треньор Веселин Станков. Останете в състава на Соколите. Другия вратар Енчо Енчев с номер 1, 7 Кристиян Методиев, 9 Даниил Ангелов, номер 16 Николай Петров, още един вратар Благовест Димитров с номер 19 и с номер 23 Ростислав Петков. Съди на днешната среща са Младен Белов от Добрич и Галин Караджов от Горна Оряховица. Виждате ги на вашите екрани. А делегат на Българска федерация хандбал Пейо Узунов от Бургас. Преди да започне този двобой, ще ви кажа два резултата от днешния 16-ти кръг. Преди броени минути буквално, шампион е носител на купата на страната Локомотив Варна постигна поредната си победа. Вече им забравихме и изгубихме и бройката. От две години и половина железничарите нямат загуба в родното първенство. Този път възпитаниците на треньора Никола Карастоянов разгромиха у дома в също в морската столица Новзала Владислав Пирингоце Делчев с 38 на 22 на полувремето 20 на 11. Тук в тази зала преди час завърши още един двобой от този кръг. Добруджа, Добрич, която играе домакинските си мачове тук в залата на Първа езикова гимназия, победи състава на 8 Ловеч с 35 на 31, след като на полувремето губеше с 13 на 14. Какви са изходните позиции в топ-5 на хандбалното ни първенство? Както чухте вече, хандбалния шампион Локомотив е еднолично на върха, с пълен актив, недостижим. Голяма е битката от второ до пето място. Второ място за сега заема състава на Добруджа, който с днешните две точки вече има 24 в актива си. Трети до момента е състава на Чардафон. Чухте в момента и първия серийски сигнал на този двобой, който ще наблюдавате пряко по B1B Action TV. Аз съм Красимир Николов. Надявам се да се получи един истински здрав директен сблъсък за попадане в топ 4. Казахме, Добруджа са втори с 24 точки. Именно Чардафон е трети с 22. За сега четвъртия състава на Пирингоце Делчев с 20 точки, а петия Спартак с 19, така че днешният двобой е много важен за домакините. Едно, че е пряк сблъсък със състава на Чардафон, друго е, че и при успех ще успеят да изместят Пирин от четвъртото място и да влязат отново в топ 4 на мъжкото ни хандбално първенство. Сега добро изпълнение на Георги Стоянов, но градата помогна на стража на габровци Слав Колев. Тук е момента да отбележа, че в предварителния разговор с Христо Йорданов, играещия треньор на Чардафон, има много кадрови проблеми в техния състав. Надявам се, забелязахте, че ви изброих само 3 резерви, т.е. само с група от 10 души са пристигнали от Габрово. Най-голямата, така бих казал, липса в техния състав е отсъствието на Димитър Петков, много, така, един от най-добрите ни хандбалисти, който има тежка контузия на ръката, която ще го извади до края на сезона. Т.е. Чардафон няма да разчитат и в плейофите за своя един от най-добрите играчи да им помогне. Сега да видим. Имаха възможност за бърза контра хамбалистите на Спартак. Отказаха се постепенно нападение. Забавиха се и сега ще продължат своята постепенна атака. Тези два отбора се срещнаха и преди около 2 месеца в четвъртфинален матч, най-интересния в турнира за купата на България, който отново да наблюдавахте пряко единствено по B1B Action TV. Тогава Спартак, макар и трудно, успя да постигне успех и да се класира за финалната четворка в турнира за купата. Сега отбора на Чардафон
предполагам, че иска да вземе реванш, докато от Спартак пък на всяка цена са решени да стигнат до успеха. Добра намеса на Слав Колев. И продължава резултата след 2 минути. Да бъде равен все още 0 на 0. И ето, открите след това добро изпълнение. Сега гостите от Чардахон след попадението на Георги Николов повеждат в резултата. Да видим отговора на Спартак. Удар в градата и късмет тук е за Слав Колев. Стилът на Чардафон, предполагам ви, е добре известен за тези от вас, които следят мъжкото ни хандбално първенство. Те разчитат най-вече на постепенна атака, да намерят най-добрата позиция за стрелба. Габровци постигнаха много важна победа в предишния кръг в срещу пряд конкурент за топ 4 състава на Добруджа. Сега отново много добро изпълнение. Този път, доколкото забелязах, това бе Марио Янчев. Имаше там няколко хамбалисти, добро изпълнение. Но отново запазва вратата си тук Слав Колев. 2 на 0 вече за Чардафон. Да видим дали това начало ще окаже някакво влияние. Виждам, че от скамейката на Спартак подкрепят своите съотборници. Спокоен за сега и старши тренер Веселин Станков. Виждаме, че там е и президента на отбора Росен Добрев, който питва с каквото може с опита си най-вече да успокои, да окуражи по-младите играчи на Спартак. Сега успяха да неутрализират тази бавна атака на гостите, но чухме малко преди това и сирийски сигнал на Младен Белов и първо 7 метра офърляне този двубой. Изпълнява отново Георги Николов и е точен. Втори негов гол прави резултата 3 на 0 в полза на Чардафон. Бих казал, мечтано начало за гостуващия тим, макар и усъкатен с доста кадрови проблеми. Габровци дават сериозна заявка. Виждаме тук пред нас и точно тяхната колоритна агитка, макар и от няколко души, е много гласовита. Надявам се, ще я чуете малко по-късно. Георги Стоянов сега ще стреля ли? Не. Не се разбраха тук със своя съфамилник Димитър Стоянов. Все пак топката остава в тяхно притежание и ще продължат развитието на своята атака. Ето това е агитката на Чардафон. Сега Живко Димов успя да намери Йордан Попов, който обаче бе затворен. Много малък ъгъл. Опита се да промуши топката между вратаря и градата. Не успя и поредна неуспешна атака за Спартак. Възможно сега да Чардафон да нанесе още един удар. Опитният Христо Йорданов. Грешка обаче. Възможно за Георги Стоянов. Измъква се сам и възможно за обележи първи гол. Отново невероятна намеса на Слав Колев. Съдийски сигнал. Може би Георги Стоянов е докоснал топката преди да напусне очертанията и лично поне според мен доста така изненадващо. Спартак като че ли много припряно действат хамбалистите на Веселин Станков в тези първи минути. Сега виждам, че и Росен Добрев е на сирийската маса. Недоволен може би от това обсъждане преди малко на Младен Белов. Видим след това постепенно нападение на Габровци. Дали ще се увенчае с успех. Христо Йорданов добре блокиран там. Затворен е. Първи жълт картон. Виждаме, че е показан на Владимир Няголов. Номер 14. Ерсин Хюсейн сега внимаваше. Продължава атаката на Чардафон. Вече 7 минути от началото на този двубой. Габровци водят като гости на Спартак Варна с 3 на 0.
Сега отново много активен е Георги Николов в тези първи минути. Добра намеса на Ерсин Хюсеин. Живко Димов към Йордан Попов, който така ми се струва леко пасивен в тези първи минути. Отново силен изстрел, добре се извиси Георги Стоянов и много стабилен на вратата Слав Колев. Поредна негова добра изява. Отново Марио Янчев. Тук бележи втория си гол и разликата вече става 4-0 в полза на Чардафон. Едва ли някой очаквал такова начало в този двобой. Ето и първата смяна. В игра се появява Даниел Ангелов, номер 9 за Спартак. Да видим каква ще бъде неговата роля. Много добре се включи той в дербито срещу Локомотив. Второто по време завърши с 9 попадения. Вървеше му всичко. Стрелбата от различни позиции. И сега отново брестящ Слав Колев. Явно има ден вратаря на Чардафон. Неутрализира този път силния шут на Йордан Попов. И няма как да не са доволни привържениците на Чардафон. Техните любимци борят с 4-0. Георги Николов комбинира с Христо Йорданов и сега изненада Ерсин Хюсеин. Капитана, играещия треньор на тима, открива голът си сметка и прави резултата 5-0. Нямаше как да не реагира тук Веселин Станков. Само 9 минути от началото на двобоя, при резултат 0-5, наставникът на Спартак взима тайм-аут, прекъсване за него. Предполагам, сега ще опита да коригира в движение. Не знам на какво то отдадем. Така бих казал, тази доста нулева успеваемост на Спартак в атака. Да видим още веднъж доброто изпълнение тук. Извиси се. Добре е Пламен Петков, но добра намеса на Ерсин Хюсеин. Тук попадението сега между краката на вратаря на Спартак на Георги Николов и изненадващия шут на капитана Христо Йорданов. А тук се виждаме една от поредните добри намеси на Слав Колев, който наистина до момента поне отчаива нападателите на Спартак. Ето най-големия пропуск на Георги Стоянов. Не успя да го преодолее, въпреки отличната възможност при тази бърза контра. Тук обаче Марио Янчев не прощава на Ерсин Хюсеин. Така, край на това прекъсване, да видим какви корекции сега са внесени в отбора на Спартак, тъй като те са отбора, който трябва да се връща в матча. Има, разбира се, доста време и до края на първото полувреме и до края на целия двобой, но по начина, по който започват, отново Слав Колев бурно аплодиран от своя конкурент на вратата Николай Цветков. И с него има колектив в състава на Чардафон. Прекалено лежерно влязаха в този двобой хамбалистите на Спартак. Мисля, че е крайно време да се посъбудят. Ако не искат разликата да стане вече почти така недостижима. Може би самия факт, че задължително трябва да вземат успеха в днешния двобой, за да запазят шансове за влизане в топ 4 и налива допълнително лово в краката. Сега отново Георги Николов, третия негов гол, прави резултата 6-0 за Чардафон. Нямат отговор до момента домакините. Рядко се случва домакини 10 минути не могат да стигнат до попадение във вратата на съперника, но много добра защита, агресивна на Чардафон. Виждате сега всяка топка как се бори. Дава личен пример играещия треньор на гостите Христо Йорданов. За мен необичайно да го наблюдавам с номер 5. Сега градата и този път след удара на Живко Димов най-сетне в тази 11-та минута Спартак открива гол от си сметка. Резултата вече е 1-6.
Както се казва, по-добре късно, но доста ще трябва да се потрудят до края поне на първото полувреме домакините, за да заличат този пасив от 5 гола. Поредна постепенна атака, не бързат, няма и за къде. Комфортен аванс за Червафон. Сега отново бе оставен и градата тук помогна на Ерсин Хюсейн. С номер 9 Цветени Христов се опита технично да прехвърли стража на варненци, не успя. Усещането, че отново Георги Стоянов може би се нагърби, така да се набере и да стреля. Типичният негов стил. Отново Живко Димов, този път през куп от тела, успя да изненада Слав Колев. Нямаше добра видимост, бележи втори гол за домакините, 2 на 6. Все още спокойствие на духа запазва Веселин Станков, наставникът на варненци. Пламен Петков сега, крачки поискаха да бъдат оцелени и нов жълт картон. Този път, доколкото видях, това е на Георги Стоянов е оцелен. От референ Младен Белов от Добрич. Опитват се и двамата сари да бъдат много близко до ситуациите на терена. Сега първо попадение за Пламен Петков, 7 на 2 за Чердафон. Продължават да поддържат добра преднина. Гостите Даниил Ангелов изненада Слав Колев в близкия ъгъл. Също открива колът си сметка. 3 на 7. Христо Йорданов. Сега безкомпромисен срещу него е Даниил Ангелов. Ще получи жълт картон. Трети. Камбалист с номер 9 в синьо. Опитен играч е Христо Йорданов. Знае как, кога и къде да натисне. Тя опит за игра с пилота и първо 2 минути наказание. Даниил Ангелов е този, който ще напусне и възможност за отбора на Чердафон да се възползва от численото си преимущество на терена. Разговор между него сега и Весени Станков. Няма за къде да бързат. Хамбалистите от Габро. Говорят със 7 матри, човек повече на терена. Ще изчакат най-добрата позиция. Трябва да внимават сега домакините. Ерсин Хюсейн много добре се пласира тук. Затвори ъгъла. И видим сега Спартак дали ще излезе Няголов. Игра се завърне Йордан Попов. Човек по-малко дали ще се опита да атакува или ще играе за време, за да се събере отново в пълен състав. Георги Стоянов към Йордан Попов. Това са и двамата най-активни. Сега миг разконцентрация на Попов и топката бе отнета. Още една възможност за Чардафон да опоздвря численото си преимущество. Много през пилота, технично изпълнение тук на Марио Янчев, но преди това имаше сирийски сигнал, така че попадението няма да бъде зачетено. 9 метра ухвърляне е полза на Чардафон. Сини Станков сега обяснява. Вини Хюсейн отново добра намеса. Успя да парира тук атаката по крилото на Цветени Христов.
изчакват, разбира се, Спартак, колко секунди остават още до завръщането на Даниил Ангелов на терена, да бъдат пълен състав. Ето, връща се Ангелов и двата отбора вече с поравен брой играчи. Пропусна Чардафон да се е възползвал тази, бих казал, добра възможност. Много добро изпълнение сега на Йордан Попов. Никакъв шанс за вратаря Колев. Първи гол за Попов и прави резултата 4-7. Тази 17-та минута на първото по време в най-интересния добъл от 16-тия кръг на републиканската ни хандбална група между отборите на Спартак, Варна и Чардафон, който наблюдавате пряко в ефира на Биланби Action TV. Христо Йорданов сега. Отново Пламен Петков. Но прозвуча сигнал преди това и топката остава във владение на Чардафон. Христо Йорданов срещу него Димитър Стоянов. Лека закачка между двамата. Припомня ви, че много спорно бе сблъсъка между тези два отбора за купата. Четвърт финална дълба и тук в тази съща зала. Пълни трибуни, големи емоции и в крайна сметка успех за Спартак. За сега обаче домакините са далеч от това, което показаха в края на декември миналата година. Отново добро изпълнение на Пламен Петков. Втори негов гол, 8-4 е резултата. Тук ето Димитър Стоянов успява да се измъкне между Марио Янчев и Петко Петков и първо две минути наказания за пилота на гостите Марио Янчев. Сега пак Спартак ще има възможност с човек повече да понамали още разликата и изоставането си от тези 4 попадения. Макар и малко подкрепят своите любимци, привържениците на хандбал от Габрово. Сега Георги Стоянов успя да хване леко неподготвен Слав Колев. Странно, едва първи гол за Георги Стоянов, който обикновено е реализатор за домакините. В тази 18-та минута 5-8 вече е резултата. Дарим дали ще успее да върнат още едно попадение. Варненци. Чак сега разбрах какво призовават привържениците на Габрово, тъй като играят предимно в зелен екип. Ние окоръжителен възглас е зелени машини. В случая обаче Чардафон е в черно и зелено, а Спартак малко нетрадиционно, свикнали сме да ги наблюдаваме изцяло бял спортен екип. Сега обаче са изцяло в синьо. Доста се проточи тази атака на Чардафон. Дали не виждам още да има дигнат пасив. Ето вече е факт. Трябва да побърза Христо Йорданов. И буквално в последния момент успя да реализира втория си гол. Играещият треньор на Чардафон. 9-5. Този път Колев се реваншира за грешката си преди малко. И вместо разликата да стане 2 гола, Спартак отново пропиля златен шанс и Чардафон отново дръпна с 4 попадения напред. Георги Николов към Петко Петков. Върна се Марио Янчев и Чардафон вече в пълен състав. Не, че ще промени и ще увеличи оборотите, просто повече опции пред момчетата. Сега груба грешка, не се разбраха и възможност за Няголов, останал сам срещу Слав Колев. Владимир Няголов бележи първия си гол в този двобой и разликата става 6-9. Десет минути до края на това първо полувреме и в този момент тайм-аут за отбора на Чардафон.
глътка въздух, може би, се успокоят. Камбалистите от Габро, добро начало за тях. Имаха и по-комфортен аванс, но и тези три гола не са никак малко. Срещу отбор като Спартак и то в собствената им зала. За съжаление, Чардафон няма да ги видим в финалната четворка в турнира за купата на България, което ще се проведе на 16 и 17 март в Гоце Делчев. Пак повтарям, поне за мен малко странно, при положение, че два отбора от морската столица са в топ 4. Финала за купата няма да е тук във Варна. Сега наблюдават и най-интересните моменти от началото на двобоя до момента. Доброто набиране тук на Йордан Попов. Две много красиви попадения за Спартак. Тук също добро изпълнение на Пламен Петков между краката на Ерсин Хюсейн. Попадението на Георги Стоянов. Наглед спокойно темпо. Въпрос на нагласа и надлъгване е тук. До момента по-добре се адаптират и влязоха в мача камбалистите на Чардафон Габрово и заслужено борец с 9 на 6. Да видим тези заключителни минути на първото полувреме. Дали ще успеят да доразвият този аванс или Спартак ще върне интригата в двобоя. Повтарям, че е много важен матч за варненци. При евентуален неуспех шансовете им за влизане в топ 4 ще намалеят до минимум. Сега отново много добро изпълнение в горния ляв ъгъл на Ростислав, на Даниел Грозданов, прощете. Първи негов гол с 23, 10 на 6. Малко след появяването си в игра, Ростислав Даниел Грозданов се разписа. Сега много красиво изпълнение, хълбочен изстрел на Даниил Ангелов. Втори негов гол, веднага връщат попадението. Варненци 7 на 10. Добра намеса на Ерсин Хюсейн, възможност за контратака сега на Спартак. Забавиха се Живко Димов. Няголо бе добра позиция, задържан сега е. Отново Владимир Няголов тук. Стреля, греда, сарийски сигнал и видим какво е решението на Младен Белов. 7 метро хвърляне. Първо за Спартак, Живко Димов ще го изпълни с номер 27. Срещу него авторитетния страшна габровци Слав Колев. Да видим Живко Димов, долна е ляфа гъл. Трети негов гол, 8 на 10. Все повече се доближава Спартак до своя съперник. 8 минути до края на това първо полувреме. С оглед на възрастовата граница в двата отбора, Спартак определено разполага с по-дълга резервна скамейка. Казах ви за кадровите проблеми в състава на Чардафон. А и по-млади, доста по-млади са хамбалистите на Спартак. Сега обаче Пламен Петков показа много добър спринт и спаси така доста опасна контра на Спартак. Отново той по диагонала добре се промуши там и бележи. Трети гол, 11 на 8, много красиво изпълнение на Няголов. И в последния момент бе възпрепятстван от играещия треньор Христо Йорданов, който направи всичко възможно, за да го спре преди да стреля и получава сега 2 минути наказание Христо Йорданов. Отново човек по-малко ще бъде състава на Чардафон. Тактическа смяна. Николай Цветков заменя вратаря Слав Колев. Сега при изпълнението може би само на тази дуспа, на това 7 метрово хвърляне. Живко Димов преди минутка бе преодолян от Живко. От Слав Колев бе преодолян от Живко Димов. Сега да видим хамбалистът с номер 27 в синьо дали ще се справи и с другия вратар на Чардафон, който приема различна тактика и излезе напред, но и това не спира Димов, който бъде четвърти гол и разликата отново само 2 гола, 9 на 11. Да, завръща се отново с камейката Николай Цветков и отстъпва мястото си на Слав Колев, който поне според мен прази много добре до момента.
Активизира се и малко публиката в залата. Да видим сега Ясин Хюсин. Успя да спаси този удар на Цветения Христов. Пропуснаха възможността за бърза контра. Човек повече, да не забравяме, хамбалистите на Спартак. Дали ще... Не, отказаха се от това си свое намерение. Няголов. Много към Йордан Попов. Най-вероятно той ще завърши. Не. Опит чрез пилота Димитър Стоянов. Който прати топката в мрежата, но отново прозвуча сирийски сигнал. Така резултата остава непроменен. 9 на 11. Също доста по-пасивен в останалите двубои на Спартак и Димитър Стоянов. Който сега добре се справя в защита срещу Георги Николов, но... Не бързат. Нормално е да изчакат. Сега поредната добра намеса отбелязваме на Ерсин Хюсейн. Виждам, че се готви всеки момент да се появи на терена Христо Йорданов, така че последни секунди, че му преимущество. Удар, топка в градата след на Димитър Истинов. Отново добра намеса. Тук той се пребори. Стоянов за отскочилата топка. Отличен Слав Колев. Интересни моменти тук пред вратата на Чардафон, но в крайна сметка гол няма. 9 на 11. Пропуснаха още един шанс. Дали пък няма да съжаляват варненци за тези пропуски в края на първото полувреме. Георги Стоянов, сега и Йордан Попов, след това и Владимир Няголов. 5 минути до края на тази първа част. Спартак срещу Чардафон, 9 на 11. Христо Йорданов е вече на терена, Чардафон в пълен състав. Ниска резултатност, но за сметка на това много битка и сега още едно добро изпълнение. Добре се измъкна тук Пламен Петков, четвърти негов гол. 12 на 9 за Чардафон. Пламен Петков от Чардафон с по 4 попадения и Живко Димов от Спартак също с 4. Недоволен се от решението. Игра с крак тук, точно пред мен, Цветения Христов. Неточен изстрел на Димитър Стоянов. Не по най-добрия начин приключиха това нападение домакините и възможно сега да Чардафон отново да дръпне така по-комфортно в края на тази първа част. Не че три гола са малко, но спорт като хамбала, всичко се променя за секунди. Има тези от вас, които са наблюдавали завършилото преди месец световно първенство в Дания и Германия. Надявам се се убедили. Неразбирателство сега между Марио Янчев и Георги Николов. Възможно за бърза контра на Спарта. Георги Стоянов се забави и Живко Димов. Грешка на Владимир Няголов. Голяма битка тук за всяка педя от терена. Христо Йорданов обаче като доста по-опитен спя да запази владението на топката и сега и той дава указания на своите съборници, най-вече на Георги Николов, да не бърза. Той бе тръгнал да се устремил напред. Малко повече от 2 минути до края на това първо полувреме. Спартак Чардафон 9 на 12. Да се надяваме, че двата отбора се останали най-интересните моменти и своите изпълнения за след почивката. Сега отново прозвуча сирийски сигнал. Чардафон не може да се възползва. Георги Стоянов. Да видим сега стреля, но
топката, не намери очертанията на вратата, ще продължи атаката. Йордан Попов се завръща. С номер 3. Отново серийски сигнал след атаката на Георги Стоянов, поредното 9 метра отхвърляне в полза на варненци. Георги Стоянов технично се опита сега през глава Димитър Стоянов да преодолее Слав Колев. Виждаме, че хамба е на чардафоне на земята. Това е Георги Николов. Двамата се сблъскаха. Нищо сериозно. Решението на реферите Младен Белов и Галин Караджов е 7 метра отхвърляне в полза на Спартак след това задържане от страна на Георги Николов. Отново Живко Димов срещу Слав Колев и отново Димов е точен, бележи петия си гол, прави резултата 10 на 12. Наблизаме вече последната минута. Най-вероятно отборът на Чардафон. Ще се опита да атакува последните секунди, за да не даде шанс на своя съперник да организира атака. Видим дали ще се получи този замисъл. Христо Йорданов сега е задържан. Отново той. Неостаряващият капитан и играещ треньор на Чардафон. Сега опита да смени посоката. Сгреши обаче възможност за Георги Стоянов. Отново сам срещу Слав Колев. И попадение на Стоянов. Прави резултата 11 на 12. Тези последни секунди на първото полувреме ще има ли възможност за отговор на габровския тим. 3-2 секунди. Удар на Христо Йорданов. Далеч от истината. И при резултат 11 на 12. Приключва това първо полувреме между отборите на Спартак и Чардафон. Все пак гости от Габрово тръгнаха много добре. Поведоха с 6 на 0. След това отбора на Спартак до някъде успя да стопи аванса си. Отново имаше доста интересни, така бих казал, моменти. Наблюдавате част от тях в момента от тази първа част. В крайна сметка бих казал като анализ, че Спартак не влезе по най-добрия начин в този двубой и постепенно коригира до някаква степен. Веселин Станков в движение успя да намали част от грешките, които започнаха в началото на двубоя, и развръзката остава за втората част. Така че след кратка рекламна пауза отново по BeOnBe Action TV ще преведем и втората част на този интересен двубой.